1 май, Деня на труда, в следващите минути заедно с господин Теодор Дечев от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Ще си поговорим именно за този ден, както и за съвременните форми на работа. Добро утро, господин Дечев! Добро утро! Първо да ви попитам какво трябва да си кажем на Деня на труда. Всъщност и в предварителния разговор поговорихме за това, че неведнъж е стало на въпрос. Всъщност и вие сте го поставили на въпрос като ден, че всъщност много хора работят на този ден, за сливането на почивните дни. Какво да кажем днес? Аз мисля, че ние стигнахме до едно споразумение с профсъюзите преди известно време, което доведе до известното решение, че когато официален празник се окаже в почивен ден, първия понеделник става почивен. И мисля, че от тогава не сме имали някакви особени спорове и дискусии. Първи май си е ден на труда, той има своите исторически корени. За разочарование на много хора, те не са комунистически, те са свързани с американското профсъюзно движение и с, даже бих казал, някои анархистки профсъюзи в Съединените щати, свързани с един трагичен инцидент, който става повод 1 май да бъде обявен, нали, за Ден на труда. Между другото, в самите Съединени щати също има Ден на труда, но той не е 1 май, защото на тях датата не им харесва, поради трагичните конотации, с които е свързан. Но така или иначе, деня е празник, така че нека честитиме на всички, които се трудят, било като наемни работници, било като менеджери, било като самонаети, било като така наречените независими работници. Нали, на всички да честитиме деня и да си пожелаеме да имаме сили и здраве, за да продължим да се трудим. Всеки по своя си начин. Вие разказахте и за историческата част, свързана с 1 май, но какво пък да си кажем днес, тъй като вие казахте, че е постигнато части споразумение с профсъюзите за това, че се работи, дали да се работи или не на 1 май, но какво да си кажем за това, например, че тази година, през месец май, има само 18 работни дни. Това сливане довежда ли до така по-големи проблеми, свързани с бюджета? Вижте, значи ние през изминалите години многократно сме коментирали тези неща. Фактически вече я няма тази практика на сливането. Сега в момента пандемията ни е сляла всички до такава степен, да, че виждате, че си общуваме, седейки си там по спалните и по кухните си. Но по принцип този проблем, нали, общо взето утихна, защото нали, стигна се до някакво споразумение. Въпросът беше разискван многократно. Имаше периоди, когато така нареченото отработване, една дума страшно ме дразни, защото тя е, как да се нарека, нелитературна, така нареченото отработване предизвикваше действително едни дълги такива верижни почивни дни, в които се създаваше хаос най-вече в финансовия сектор, при банките и при застрахователните дружества. Но мисля, че ние постигнахме едно горе-долу разумно, адекватно, приемливо и за двете страни споразумение, което в момента се изпълнява, и поне на този етап ние не виждаме причини да настояваме за неговото преразглеждане. Да. Какво да кажем, господин Дечев, за съвременните форми на работа? Имам предвид не само заради ситуацията, в която в момента се намираме. Как се промениха формите на работа през годините? Вижте, много и най-различни промени има в сферата на труда. Едни форми на работа се дължат на технологическия напредък. Това, което в момента правим с вас, този разговор онлайн, е в основата на така наречената работа от разстояние или телеворк, която в момента не доброволно, а доброзорно масово практикуваме във връзка с пандемията. Тази форма на работа на времето е лансирана отново в Съединените щати като опит да се регулират задръстванията по улиците, да се намали броя на хората, които пътуват до офисите.
и по този начин да се поотслабват пътните артерии. Опита, между другото, не е излязъл особено сполучлив, но тогава мнозина хора се досещат, че могат да спестят доста пари от офисни пространства по този начин. И така се слага началото на дистанционната работа. Между другото, споразумението на европейско равнище между работодатели и профсъюзи е първото доброволно рамково споразумение, което е въведено в европейското законодателство, не като директива на съвета, а като доброволно рамково споразумение, което се прилага във всяка държава, в зависимост от националната традиция. Това е член от Амстердамския договор. В момента в България, може би си спомняте, през 2010 година беше подписано споразумение между работодатели и синдикати, което държавата добросъвестно отрази в Кодекса на труда. И това е един пример, нали, на нова форма на работа, която вече почти всички смятат за стара, дължаща се на технологичните промени. От друга страна, нали, за никого не е тайна, че има всякакви форми на платформа на работа, при която фактически тези, които са създали платформата, не играят ролята на работодатели, а играят ролята на посредници. Около тези форми на платформа на работа възникват най-различни проблеми, свързани и с законовата и регулация, свързани и с плащането на осигурителни вноски и други такива. Знаете, една от любимите мишени е Uber, тази компания, която предлага посреднически услуги за таксиметрови превози. Това отново е в сферата на технологиите. Имаме, разбира се, и други форми нови на работа, споделени работници, споделени работни места. Нали, не твърда, че тези форми на работа са кой знае колко приятни, но те са наложителни. Понякога няколко компании споделят един работник, който работи за всеки по няколко часа. Така че от една страна те получават необходимите услуги, обслужване, от друга страна човека си има работа за пълен работен ден. Това е един такъв пример, който не е породен точно от технологиите, колкото от една страна неизбежната необходимост на някакъв труд, от друга страна ограничеността на времето, което той трябва да бъде прилаган на точно едно работно място. Аз тук бих искал да кажа, между другото, нещо за ваучерната форма на заплащане на работа. Това е една много интересна форма, при която фактически работодателите закупуват ваучери, които са с включени в тях данъци и евентуално и осигурителни вноски. Така че ако купите за 100 лева ваучер, фактически ви заплащате по-голяма сума, като директно разликата отива в хазната, в фиска. И по този начин работодателя може да заплаща такива инцидентно възникнали необходимости от епизодична, такава съвсем, не бих казал случайна, но рядка в линията на времето работа, при която без да нарушават закона и без да ощетяват хазната, нали, те могат да си осигурят известна гъвкавост. В България ние бяхме на крачка от прилагането на ваучерното заплащане, когато възникна въпроса с необходимостта, нали, от прибирането на реколтата, най-вече в сферата на зеленчукопроизводството, нали, на овощарството, при производителите на малини, на лозя, други такива. Тогава в крайна сметка не се стигна до въвеждане на ваучери, се стигна до така наречените еднодневни трудови договори, за които доста сме приказвали през годините. В крайна сметка това е нещо, което е почти същото като ваучерното заплащане. По този начин се получава така, че хора, които работят, да речеме, 4, 5, 10, 15 дни в годината, събирайки някъде реколтата, не губят някои от своите социални помощи, най-вече енергийната помощ. Така че виждате, че новите форми на работа
се движат във всякакви посоки, технологични, организационни, като форма на заплащане и т.н. Но в крайна сметка, каквото и да си говорим, всичко опира до старославния труд, нали, до полагането на някаква форма на труд. Да. Господин Дечев, вървим към финал и ми се иска да поставим въпроса, свързан и с мерките и подпомагането, финансовото подпомагане на фирми в момента от страна на държавата. Какъв е вашия коментар за това, тъй като все пак сме в условията на извънредно положение? Какво мислите вие? Какво предстои според вас? Как ще излезем от кризата, която се очертава? Значи въпросът ви е двоен. От една страна, какво бихме казали за мерките, които полага правителството в момента? Вие знаете, че Асоциацията на индустриалния капитал от една страна приветства усилията на правителството, от друга страна критикува някои недомислия, свързани с тая така наречената мярка 60/40. Да. Ние обяснихме подробно математически защо 60/40 всъщност е 23/77. Нали? Но така или иначе, едно от много важните искания, които ние внесахме в Националния съвет за тристранно сътрудничество, беше въпроса за замисленето от сега на разумен план, така да се каже, за връщане в нормалността. Някои държави вече разработват такива планове, те ги наричат екзит планове, т.е. за излизане от извънредното положение. Сега тъжното е в ситуацията, че всъщност ние не знаем кога извънредното положение реално ще приключи, не само като формалност, да кажем от утре, нали, няма извънредно положение, а и като реалност, т.е. кога проклетия вирус ще престане да ни тормози по начина, по който го прави за сега. Т.е. ние даже нямаме ясен времеви хоризонт в момента. От вчера се говори за това, че децата в училище ще завършат дистанционно и че матурите на 7 и на 12 клас ще бъдат само те присъствени. Но, както виждате, времевия хоризонт е доста размит. Това, разбира се, прави планирането трудно, но редица държави, включително и самия Европейски съюз, вече работят на такива екзит планове. Сега искам да кажа, че пандемията беше чудесен повод за европомразците да наприказват купище глупости, нали, за това колко негоден бил Европейски съюз, как не е реагирал, как на никого не е помогнал. Разбира се, всичко това са откровени лъжи, които бяха опровергани с течение на времето, включително и с предприетите мерки, но действително смятаме, че и изпълнителната власт, и законодателната власт, и социалните партньори трябва да се захванат с един сериозен план за възстановяването. Най-различни мерки могат да се включват в този план. Едни държави, примерно, предвиждат мерки, които са свързани с рекламата на самата държава, като така наречената туристическа дестинация, защото смятат, че туристическите им индустрии са тежко поразени и трябва по някакъв начин да получат помощ. Нашата асоциация също е направила предложение в този дух. Работата обаче е там, че далеч не само туристическата индустрия пострадала. И затова наистина трябва в тясно сътрудничество, а не в надприказване и конфронтация, и управляващи, и опозиция, и социални партньори да формулират един такъв екзит план за България. Да. Благодаря ви много, господин Дечев, за този разговор. Разбрахте, уважаеми зрители. Теодор Дечев от Асоциацията на индустриалния капитал в България беше наш гост. А сега останете с нас, за да видите с какво продължаваме. Отново сме в студиото на Ранни вести, уважаеми зрители. През следващите минути ще си говорим за едно изкуство, което популяризира българското архитектурно и историческо наследство, заедно с моята гостенка Цветанка Георгиева. Добро утро! Добро утро!
С вас ще си говорим за нещо много красиво, което правите, госпожо Георгиева. Нашите зрители ще имат възможност и да видят. Става въпрос за макети, чрез които вие пресъздавате и аз не случайно съм заглавила вашето гостуване «Силата на спомените», как възрожденски сгради оживяват в макети. Всъщност точно това вие правихте. Нека да разкажем малко повече на нашите зрители как започна всичко, кой беше първият макет на къща, който вие направихте, кога, какво ви мотивира, много ми е интересно. Ами, първият макет, той си беше в детската градина, обаче тогава даже и аз не знаех, че макет правих. Първата вече къща, която е, тя стана след като се върнах от Германия и ми харесаха едни макети, където бяха изложени в църквата на селото, където живеехме, Алфатар. И оттам, като ми дойде една муза така, що пък да ни пробвам да направя някаква къщичка и проба грешката до днеска. Лека по лека човек се усъвършенства, развиват, стигнах до там, че де-факто се превърнаха в нещо като начин на живот. Самите макети. И не само макетите, и доста изработки, нали, които са, като плочеш, кони, картини, какво ли не, но най-вече макети. Някакси си намерих място в изкуството. Да поговорим малко повече за макетите. Всъщност, какво най-често правите? Най-често възрожденски къщи или такива по снимка или възстановка, които са вече, които къщи ги няма. И по снимков модел, предоставен от поръчителите. Просто нещо като възстановяване на спомена. А от какво всъщност се правят тези миниатюрни къщи? Много ми е интересно какви са материалите, които се използват и трудно ли се намират тези материали? От всичко се правят. Първата къща, която направих, беше от картон и мазилка. А сега в момента вече камък, мазилка, дърво, абсолютно всичко. Строителни, природни, най-различни комбинации, само с пластмаси, където не работи. Иначе наблягам най-вече на природните материали, но няма как и без строителни. Да. Защото е в основата на един строеж, така или иначе. Колкото и миниатюрно да е, все пак това си е пак един вид строеж. А колко време отнема? Колко време отнема да се направи един макет на къща, например? Отпред с градинка, с кладенец, както споменахме. Много зависи, нали, каква е самата къща, защото, примерно, има някои прости модели, където се правят за около 4-5 дена. Има някои, които отнемат около месец. Връщам се отново на това, което искат хората. Ние споменахме, че те искат да се върнат към спомените. Казахме, че търсят къщи, дори които вече ги няма и по снимка се изготвят. Спомен за бащина къща, връщане към минало, към детство. Друго, какво искат хората? Много ми е интересно какво искат да имат те в къщата си пресъздадено. Най-вече наблягат на това, което си спомнят от миналото. Това, което ме носило хубавите емоции. Топлината при баба, при дядо, която е била на времето. И хората се връщат към това. Обаче има и хора, които сега примерно, нали, искат да подарят нещо по-специално. После има хора, където, нали, с градински такива, имат си градини по-оформени, искат да си имат в градината, да си направят някакво кътче. Нещо като възстановки на стара къща, която е има и е много почупена или вече я няма. Такива неща. То макета си е малко по-нестандартна изработка. Не е като картината, примерно. Да я закачиш на стената, защото просто тъй ти харесва. Как да кажа, по-особен тип изработка е и няма как да пасне навсякъде. Да. А трудно ли се прави макет по снимка? Защото аз знам, че вие ходите и на места да видите, например, къща, как изглежда реално в момента. По-трудно ли се изготвя макет по снимка или няма разлика за вас? Значи аз тези макети, където съм ги правила по снимка, даже още не съм ги виждала на живо, честно си казвам. Единственото, което видях и то след като го направих, и то месец след като го направих, беше църквата в град Попово. И първо я правих на макет. Тя беше за подарък на архитекта на самата църква. След това, след месеци, нали, се запознахме с поръчителката на живо. И отидох, нали, до там,
при една разходка минахме през там, тъй я видях и на живо самата църква. Но повечето по снимка изобщо не съм ги виждала даже на живо. А какви са били най-нестандартните комбинации, които сте използвали и които според вас така сте имали съмнение дали би се получило, но всъщност е станало нещо много красиво в изработката на тези макети? Изцяло една кибритена къщичка правих, която си беше много ефектна така на външен вид, обаче в същото време беше нещо, как да кажа, за мен е поне непознато, нали? Като материали най-вече. Защото аз обичам да си ги комбинирам, нали? Да смесвам разни природните му, строителните му всичко. Докато тази си беше изцяло от кибрит и си беше голяма мъка, така, докато успея да схвана как точно и как трябва да се случи. Честно казано, всеки път се изненадвам и аз самата какво се получава накрая, защото нямам ясен план, като почна да правя нещо. Това тук ще го сложа, но оттатък няма такова нещо. И всичко си е на момента. Даже съм пробвал да си правя някакъв план. Кое, как ще бъде, как ще изглежда всичко точно. И в един момент до края се променя самия план поне едно 50 пъти. Да поговорим малко и за вашите бъдещи творчески планове. Всъщност ние знаем, че предстои нещо ново за вас, нещо интересно. Какво ще се случи малко по-напред във времето, когато излезем от извънредното положение и нещата се наредят? Какво предстои? Ще ни разкажете ли малко повече? За бъдещето като цяло започнах нов проект. Дойде ми някаква така много странна идея от тия градинските макети, където се поръчват хората. Викам, добре, една къщичка, две къщички в градината, добре, окей, обаче какво пречи да е, нали, цяло селце, да речем. И в един момент реших, че това не е лошо като идея, нали, за нов проект. И е приложимо даже и за хотели било, за градини било. И навсякъде като цяло, нали, паркови места, за общини и къде ли не. И сега вече живот и здраве, чакаме да се отвори, първата поръчка е на лице и почнах с изпълнението й. Другото, което е като ново, което се предвижда, имам една идея, така по-нестандартна, за мини селце под формата на картата на България, което да е вместо области и така нататък, табелки и такива работи, да е с типичната зададената област, макетна къща и да се вгради всичко в едно сърце. Малко така странно хрумване, обаче пък ще бъде много, така да кажа, интересно като атракция, да го нарека. И много иновативно. Такова нещо, поне аз не знам да е правено. Специално по този си вид, нали, който ми е штукнал. Смятам, че ще бъде доста атрактивно, али било за туристи. И това е все пак съхраняване и предаване на българския бит и култура. Ами да, идеята като цяло е, нали, да остане нещо. Много ви благодаря, госпожо Георгиева, за този разговор. Успех с това, с което се занимавате, с тези възрожденски сгради, които са толкова живописни и красиви. Това са ценностите, които си заслужава да се видят, уважаеми зрители, да съхраняваме, да предаваме нашия бит и култура. Така се разделяме. Останете с нашата програма утре в 8:45. Бъдете отново с нас.